Как някой може да знае нерегламентирана дейност? Тя затова се казва такава, защото не е регламентирана. Тоест няма как, и това е тревожното, аз да ухвана този брой животни. Това е една от мерките, които при подобна ситуация трябва да бъде абсолютно наясно и изяснена. Каква е ситуацията в дадения епизодично рисков район и какъв е броя на възприемчивите и застрашени от тази епизодия животни. Именно поради тази причина в 20 км около животновъдните обекти, отглеждащи промишлено свине, трябва да направим такава инвентаризация. Което значи, че ние трябва да тръгнем наистина да си видим и да видим каква е картината в тези райони. В нашата база данни броя на животните, които са регистрирани в заден двор, е прекалено малък, за да приема, че това са данните за цялата област. И при тези проверки, ако се установи, повтарям, за да няма двусмислие в думите ми, ако при тези проверки, когато тръгнем да проверяваме какъв е броя на възприемчивите животни в дадено населено място, се установи, че се отглеждат животни, които са в нерегистрирани обекти и които са неидентифицирани, съгласно българското законодателство и закона за ветеринарно-медицинската дейност, независимо дали има или няма заболяване, такива животни се убиват по хуманен начин на място и се унищожават в регистрирани обекти за тази цел. Това е с цел превенция на поголовието, защото такива животни са нито идентифицирани, нито се отглеждат в идентифициран и регистриран, регламентиран обект, нито е проследено тяхното текущо състояние като здравен статус, нито имат договор за ветеринарен лекар, който ги обслужва, нито имат произход. Тоест, ние като държава, което е нашата роля, не можем да гарантираме, че тези животни в тези обекти са безопасни в последствие за консумацията. Каквато е нашата идея, каквото е нашето задължение като държава. Да гарантираме, че животните, които се отглеждат на територията на тази страна, отговарят на изискванията на закона и са безопасни за населението. В този случай ние не можем да го гарантираме. Когато тръгнем на подобни проверки и установим, че някой си гледа животно заден двор, което е надлежно регистрирано в регистриран животновъден обект, което има идентификатор, ние тези животни, тъй като са законни, няма какво и няма защо да правим нищо с тях, при условие, че все още се намираме в зона, която няма регистрирано огнище. Тогава казваме на хората какви мерки трябва да предприемат. Да засилят дезинфекцията, ще им покажем с какви дезинфекционни средства и така нататък. Но ние знаем, че тези животни има кой да ги обслужи. Има договор с ветеринарен лекар, има кой да се погрижи за тях, има кой да им разясни, да им покаже как да се случат нещата. Съгласете се, там където не знаем, че има животни, как да им окажем помощ, как да предупредим и как да знаем какви са, що са и за какво са тези животни. Това е големия проблем. Двата резервуара при конкретно създадената ситуация с африканската чума при живни. Това са дивите животни, дивите прасета и прасетата заден двор, които не са идентифицирани, за които нямаме никакви доказателства по какъв начин са лекувани, отглеждани, с какво са хранени и така нататък. И не ги знаем къде са, което е най-важното. Оттам нататък тези животни, тъй като мерките за биосигурност в тези обекти, заден двор, и както мерки за биосигурност пък не можем да говорим при дивите прасета, защото те са си в дивата природа, разбира се, те са най-лесният източник и резервуар на африканската чума. Те остават резервуари. А хората, които се занимават с тях, от незнание или, разбира се, те не са специалисти. Не могат да разберат прасето им кога е болно и кога не е болно. Но тъй като при неидентифицирани и регистрирани животни, те нямат ветеринарно-медицинско обслужване, няма и кой да им каже. Порочният кръг се завърта. Оттам нататъка. При едно такова незнание, тези хора се срещат помежду си, срещат се с други хора и стават причинители за разпространението на това заболяване. Има ситуация, каквато е африканската чума. Не дай си Боже да възникне. Държавата идва по закон, ти убива възприемчивото животно по хуманен начин. Но, когато си регистриран и законен, държавата те обещетява и загубите за тебе
не са на дневен ред. Защото по този начин ти спасяваш поголовието. За съжаление, колкото и да са лоши за зрителя, колкото и да са нетрадиционни, непопулярни, нелицеприятни мерките за справяне с такива заболявания, те са само такива. Става въпрос за особено опасни инфекции и заболявания, които се предават по много бърз начин и нанасят големи щети на икономиката. Има заболявания от този списък, които са опасни и за хората. В конкретната ситуация вируса на африканската чума и слава Богу не е опасен за здравето на човека. Но когато пак от незнание ти имаш едно, давам ви пример, имате едно прасе, което няма ветеринарно обслужване. Практикуващи ветеринарен лекар не знае за него. Аз не знам за него. Колегите не знаят за него. То по някаква причина не иска да яде, спира да се храни, отпаднало е. И ти какво правиш? Сега да викна ли доктора, по-добре да го закола набързо, да не се разпространява, защото ми е незаконно. Коли човека прасето, не знае от какво е заболял, слага си го във фризера, ами ако това е една африканска чума, тогава години наред, колкото го пази във фризера, толкова пъти, когато изнесе едно пакетче от този фризер, той става разпространител пак на това опасно заболяване. И по този начин не можем да се справим. И няма как да се справим. Заради това тези мерки са много важни и е важно хората да го разберат това нещо. Това не е приумица на никой. Това са мерки, които гарантират за в бъдеще, че ще могат те пак да продължават да си гледат животни по регламентиран начин в задния двор и че ще може индустрията да продължи да съществува. И ако хората в малкото населено място не са запознати, защото са на възраст или защото имат ежедневна работа, в която няма как да се интересуват или няма как да се домогнат до специализирана информация или литература, пък и не е тяхна работа, те разчитат на техния първенец, в случая кметския наместник или кмет. Аз се надявам, сигурен съм, че тези хора ще разберат сериозността на проблема. И по този начин ще помогнат и на хората, ще помогнат и на страната.